Здравейте хора! Тук са Пичарите БГ! С мен е Ники Бъба и днес ще играем пейнтбол! Почваме! За вас хора, за вас зрители наши! Сме го направили точно на едната секунда! Сега почва битката! Тук е базичката! Тук е базичката! Казвате! Сега имаме специално видео за Noobcraft! Да пускам ли бомба? Не. Имаме едно специално изречение за Noobcraft. Това е нуб. Трябва да справедите. Ту. Свърших ми излезе като... Те па все ми свършват. На мен ми останах на един хит. А един да и тук сега ще купувам, не стане се. Убих един с такова! Убих един с такова! С ръчичка? Да, с ръка ги убивам, бате. С ръка ги убивам. Те са пълни нубове. Вас. Три убийства на един урон, това е едно рекорд. Убиха ме. Точно когато си хубава. Ами то това беше толкова готино да убиваш с ръка. Аз не мога да повярвам, трима на един урон. Куче мои... Айде бихме ги. Хора, поздравявам всички гледачи и сините, защото без тях нямаше да можем да бием слабаците. Айде бихме ги. Това беше клипчето. Ай от мен до скоро. И да сте се абонирали. И дайте положителен вот в клипа. Да. Абонирайте се, харесвайте го. Ще правим различни серии на пейнтбол. Всяка вечер не всяка вечер, 2 пъти в седмицата или пък 3 пъти, не знам. Вечерта ще качваме клипчета, в които ще имат повече хора. Може сега да лъжа, но още ни е малко трудничко, защото аз имам по-голям брат. Той дали ще ми позволява да играя. Айде, това беше това беше клипчето. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа и чао!